Здравейте всички, аз съм Ива и съм много щастлива да съм днес тук сред вас. Нищо не виждам, което е страхотно. Да, днес съм тук, за да ви поговоря малко за професионално развитие, за човешкия потенциал, колко безграничен е той и също така за равенството. Но преди това бих искала да ви споделя няколко думи за себе си. Още когато бях малка, много често ме питаха какво искам да стана, когато порасна голяма. И съм убедена, че всеки от вас в залата са го питали, вие с едни пламъчета сте разказвали, нали, космонавт, полицай, балерина и така нататък. Истината е, че аз като малка не бях сигурна. Даже през целия ми живот, може би, имаше едно такова пътуване, несигурност, нали, търсене на правилното нещо и така нататък. Но като малка аз се доверявах всъщност много на семейството си и няма да забравя никога как майка ми и баба ми всъщност ми казаха как аз трябва да стана лекар или адвокат. И започнах училище, влязох в първото училище, което учих до пети клас, след това влязох в СМГ и след това отидох в немската гимназия, където се оказа, че видиш ли, математиката много ми върви, обаче химията, която е толкова нужна за медицина, поне за да влезеш да учиш това нещо, за съжаление не ми се отразява добре на мен и изобщо не ставам. Реално, бях най-лошия ученик в класа. Едва ми пишеха четворки, по милост госпожата не ме харесаше изобщо, беше много тежко. Така че медицината отпадна. След това всъщност се насочих, нали, евентуално да стана адвокат, защото така престижно, много възможности дава и така нататък. Но пък ми се струваше много скучно, много бумащина и просто си казах, че най-вероятно и това не е моето нещо. Едновременно обаче, през цялото това време, нещо много ме теглеше към социалните дейности. Към това да работя с хора, да подкрепям каузи. Занимавам се с това вече от 10 години. И всъщност това много ми помогна да стартирам предприемаческия си път преди 6 години. А пък от 2 вече съм социален предприемач. И както Стефан всъщност каза, в момента съм много щастлива да застана тук пред вас и да ви кажа, че наистина съм радостна да мога през последните 2 години да правя нещо, което ми доставя огромно удоволствие и правя със сърцето си. А именно да работя с хора с различни възможности. И това всъщност са хората с увреждания. Така ние ги наричаме от нашия екип. Така, и следващия слайд. Да, виждаме сега едно страхотно момче. Бих искала да попитам от вас какво според вас работи той. Някакви предположения. Окей. Някой друг? Това не беше честно. Окей, добре, следващия слайд. А Тони? Според вас Тони с какво се занимава? Не се чува добре, но да, окей. Всъщност истината е, че Ангел наистина се занимава с IT, обаче мисията на сърцето му е да се занимава и с образование и всъщност да предава знанията си на другите. Тони пък образование, завършил маркетинг и реклама, но в момента се занимава с счетоводство. И съм убедена, че тъй като вече ви казах, че работя с хора с увреждания, 100% вие си казвате, са тия двете хубави момчета, усмихнати, такива, нали, готини, позитивни, свежи и така нататък. Браво, нали, реализирали са се, обаче най-вероятно имат увреждане. Така? Да, ама не е така. Всъщност, един от тях наистина е с увреждане. Това е Тони, т.е. церебрална парализа. Ангел не е, но пък той много работи за каузата за интеграция на хора с различни възможности в обществото. И всъщност това е едно от основните неща, които са много важни за нашето общество. Че ние живеем в едни огромни предразсъдъци. И тези предразсъдъци водят до много неравенства. Да, един назад. Един назад. Добре? А, не, да. Окей. Следващия слайд, да? Да. Много предразсъдъци. И сега бих искала да ви кажа един факт. То е, че в световен мащаб има изключително много хора с различни възможности. А именно, всъщност, преди малко говорих с едно момче, моля седмия ред да стане. Станете. И мисля, че би трябвало да има хора и на 14-я ред. Седмия ред, станете, моля ви се, не се страхувайте, не се притесняйте, няма да ви изям. Окей, благодаря ви много. В света има над 1 милиард хора с увреждания.
Това значи, че статистически един на 7 човека в някакъв момент от живота си може да получи увреждане. Това може да е следствие на инцидент, това може да е следствие на болест, различни обстоятелства, може да е порождение. И това, че аз сега в момента ви седя и ви говоря много уверено, по никакъв начин не значи, че аз съм застрахована. Абсолютно всеки в тази зала, в света, в живота не е застрахован и тези неща се случват. Но това, което аз искам да ви кажа е, че това нещо, че даден човек има различни възможности, има функционални различия, не чува, не вижда в инвалидна количка или нещо такова, това по никакъв начин не го прави по-малко човек. Но въпреки всичко, в нашето съзнание съществуват точно тези неравенства. Когато ние видим някого на улицата и автоматично това ни носи посланието, леле Господи, горкия човек. И, например, вървим по улицата и виждаме едно момиче в инвалидна количка. Става ни неудобно, така почваме да се свиваме, да гледаме настрани, преминаваме дори понякога на другия тротуар. Друг път може пък да сме в метрото и да видим момче, което е незрящо и е с бастун. И търси да се ориентира. Повярвайте ми, в повечето случаи те се ориентират сами. Даже могат и много добре нас да ни ориентират. Няма да забравя как веднъж бях в Люлин. Един приятел, в смисъл наистина на края на света, едно почти поле, имаше някаква бензиностанция, пътя беше изровен в дупки цели и така нататък. И всъщност това момче, той ми е много добър приятел, почна да ми обяснява. Ама тук сега се намираме еди къде си, на 20 метра има еди коя си бензиностанция, тя е бяло с червено, малко по-надолу завиваш надясно, има там един храст и така нататък. Обади се там, нали, на хората, защото местихме ни мебели. И всъщност той е супер ориентиран. Но да, точно от липсата на информация, от това, че не знаем как да реагираме, ние се чувстваме неудобно, слагаме етикета, този човек не може, няма как, нали, да се справи с нещо. И съответно това води до много голяма изолация и до изолация и не само изолация от страна на обществото, защото с реакциите си, когато ние, например, реагираме по този начин спрямо някой човек, не само ние се затваряме към този човек, а съответно и самият човек се затваря. Той се изолира. И заради това всъщност тези над 1 милиард хора и всъщност от тези над 1 милиард в България живеят над 800 хиляди. Тези хора, те не са една хомогенна смес, в смисъл една общност, те са отделни групи. Тоест, незрящи, глухи, в колички, аутизъм и така нататък. В смисъл всичките различни видове, различни възможности. И точно тези граници, тази изолация, представете си примерно да живеете в, не знам, една стая, която да е ето така от тука до завесата и така да ви преминава ежедневието. И то да е на един стол, да не излизате от вкъщи, да нямате почти никакви приятели и да, да излизате всъщност от вкъщи 2-3 пъти в годината, защото примерно семейството ви успява да събере сила или откъде да знам аз какво, обаче по някакъв начин да ви изкара отвън. Много е неприятно. Наистина е много неприятно. И всичките тези неща водят до много-много предизвикателства за тези хора. Съответно, да бъдат образовани, както Ники каза. Да, образованието е голямо предизвикателство за хората в България, но за хората с различни възможности е още по-трудно. Защото там има едни специални училища и така нататък. Няма равен достъп до информация, до комуникация. Просто е много-много сложно. От друга страна се появяват още много повече предизвикателства за тях, вече няма шанс да се реализират. В смисъл, представете си, ако наредят 10 човека ей така тук и им кажат сега вие може да кандидатствате, примерно, за менеджер маркетинг в някаква IT компания. И, нали, супер, нали, тези всичките 10 човека имат интерес в тази позиция, обаче автоматично от тях пак това, което ни ги каза, някои хора имат добро образование, идват от добро семейство, пътували са, ходили са на обучения, запознавали се с хора по света и така нататък, но други нямат. И съответно, тези хора, които имат тези предимства, минават няколко крачки напред, а останалите остават назад. И съответно, старата изобщо не е равен. Въпреки това, благодарение на работата си, аз ежедневно имам шанса да се запознавам с много интересни и вдъхновяващи хора. И това не е, защото тези хора са с различни възможности и аз не им се възхищавам за това, че видиш ли го този човек горкия, ама той се справя, нали така, браво, нали, много хубаво,
ти си глуха, ма примерно се справяш чудесно. Напротив, въпреки че те са с различни възможности, те са тук и използват капацитета си на максимум, за да покажат на какво са способни и да послужат за вдъхновение на обществото. Не само на общността, която е на хора с различни възможности, но и на други. И аз самата изключително много се уча от тях ежедневно. Всъщност Янка е един от първите хора, с които аз се запознах. Тя горда майка на две дечица съвсем наскоро роди второто си детенце. Завършила е специална педагогика. Сега в момента е част от екипа ни и се занимава именно с рекрутмент и съответно създава възможности за повече хора с различни възможности да си намерят работа и да се реализират. Янка обаче е 100% глуха. Но това по никакъв начин не пречи да бъде интегрирана. Тя чете перфектно така, като застанеш отстрани. На български чете по този начин, по устни съответно. На английски също така. И мога да се хвана на бас, че дори на 15-20 метра разстояние, също с не мога да се хвана на бас, виждала съм го това с очите си, на 15-20 метра разстояние, в ресторант или в някаква зала с събития и така нататък, тя може да прочете какво казва човека срещу нея. И даже според мен в бъдеще може да бъде и много добър шпионин, ако реши да се занимава с нещо такова. Да, така че Янчето си е отдала живота на семейството и на това да бъде полезен за други хора. Следващия човек, с който се запознах преди няколко месеца, защото аз съм доста в социалните мрежи, много обичам да скролвам, да се запознавам с хора и така нататък, съвсем случайно попаднах на едно видео на едно момиче, колкото мене, момиче, жена, както искате ме наречете, на едно момиче, което просто когато видях видеото, устата ми зяпна. Мисъл, наистина, просто не можех да повярвам това, което виждам. И пуснах на репит, защото бях наистина изключително впечатлена. Това е Зоя и тя е професионален тенисист за хора в инвалидни колички. Това, което тя прави на корта, не може да се опише с думи. Тя наистина е изключително бърза, механична. Движенията ѝ са супер точни, премерени. Почти няма изпусната топка. Казах си, с това момиче задължително трябва да се запозная. И всъщност писах и добавихме се, веднага се разбрахме, другата седмица тя идвала в София от Варна, айде да се видим. Видяхме се и на Централна гара всъщност, и аз си казах, Зо, какво ти се прави? И тя каза, хайде да ходим да пием кафе някъде в центъра. И аз, окей, с метро ли предпочиташ или да се разходим? А тя, между другото, имаше един огром от тези тенис саковете, който примерно ми е така до тука на мене. И наблъскан с какво ли не, защото пак щеше да заминава някъде, за да прославя България, съответно да печели следващия медал, купа, отличие и така нататък, защото тя наистина го прави постоянно това нещо. И тя каза, абе, предпочитам, нали, да се разходим. И аз си казвам, сигурна ли си, това тежи. Няма проблем, не се притесняй. А ние сега се виждаме за първи път на живо. И тръгваме, нали, по улиците. София не е с най-хубавите пътища, тротуари и така нататък. И аз през цялото време бях, добре, сигурна ли си, не ти ли тежи това нещо, искаш и помощ, искаш и аз да го нося. Тук бордюра е толкова, ай не толкова, ама е толкова висок, примерно, има дупка. Тя през цялото време, спокойно, ти не се притеснявай за мене, аз сама ще се оправя. И аз бях, окей. И тя наистина се справя. И Зоя всъщност е супер мотивирана, не на мисия в живота, още когато се запознахме беше, да ми каже, че тя иска просто да мотивира други като нея, защото тя имала много труден живот, повярвайте ми, но въпреки всичките предизвикателства, с които се е сблъскала, в момента, освен че е успешен професионален тенис играч, тя също така е и треньор по тенис и вдъхновява много други малки дечица и така нататък. Така че Зоя е машина. И следващия човек, с когото се запознах преди две седмици, бях с майка ми и баща ми в село Момчиловци, едно прекрасно село в Родопите, което е с 1000 човека население. Съответно на това място много голямо впечатление ми направи, че никой не си заключва къщата и колата. Ма изобщо. В смисъл, това в България малко така стряскащо. Но да, там имаше един фестивал и всъщност на този фестивал видях въпросният човек, Цецо, който така като го гледате, той е на 76 години и съответно като го питаш Цецо на колко си, той каза, по ЕГН съм на 76, обаче така както изглеждам и така както се чувствам, съм си на 36. Естествено. Този човек е работил в мина. И 81-ва година, вследствие на детонация на бомба от Втората световна война, тя експлодира в него и едва спасява живота му.
Съответно, Цецо остава без ръце, ампутират ги, както може да видите от снимката. За малко да загуби зрението си, но лекарите успяват да спасят едното му око. И като допълнение, нали, на тези две неща, след си на инцидента, преди 3 години пък си губи слуха. И аз отидох при Цецо, казах му: здравей, аз съм Ива, приятно ми е, от еди къде си съм, седи, какво си се занимавам. Той ми каза: много хубаво, аз не те чувам, напиши ми. И написах му, нали? Той каза: супер, хайде да си поговорим. Цецо ми подари час и половина от живота си, като в този час и половина ми разказа, че той може, да, всъщност след като е загубил ръцете си, 2 месеца по-късно започва да си бута сам вилици, лъжици, ножове в бинта. И съответно да се храни сам, въпреки че го е боляло. Преди това е бил състезател с коли и с мотори. След като си губи ръцете, продължава да го прави. Той в момента кара кола, пробива с бор машина, прави простори и всякакви такива неща, може да управлява хеликоптер. Дига си колата на левите гуми, съвсем сериозно, видях снимка на това нещо. И по професия, по неволя, по съдба, както искате го наречете, Цецо в момента е фоторепортер и е популярен не само в България, но на световно ниво. Личен фотограф е на Лили Иванова и на много други такива известни личности. Всички знаем колко е трудно това нещо. И Цецо, всяка негова... има неподправено и страхотно чувство за хумор, на което ти в началото си: господи, този човек сериозно ли съществува по тази форма? Но той съществува. И през цялото време този човек обяснява: не мога да повярвам какъв потенциал имат хората. Не мога да повярвам, всеки ден се изумявам от своя потенциал, от възможностите, които имам, от нещата, които мога да правя. И дори ги правя по-добре от хора, които имат пръсти на ръцете си. Да, така че това е Цецо. И тези всъщност 3 истории на трима човека, които са вдъхновили мен лично, общото между тях е това, че те са безкрайно позитивни. Те са отдали живота си на това да вдъхновяват другите, и това, че ти, например, имаш различни възможности, не значи, че имаш по-малко капацитет, по-малко мотивация да се развиваш, да бъдеш тук, сега и сред останалите хора. Така че аз искам всъщност да предизвикам абсолютно всеки един в тази зала, който е в момента, да започне да мисли за няколко неща. На първо място, това е равният достъп до всичко. Защото ние си мислим, че няма хора с различни възможности в България, но всъщност има много, аз ви казах, над 800 000. Въпросът е, че те си стоят вкъщи, защото нямат достъпната среда. Ако това, в смисъл, различни са хората и така нататък, но ако всеки направи едно малко усилие, ако познавате човек с различни възможности и съответно се чудите, примерно, какво да правите събота след обяд. Имате ни 3 часа. Пишете му на този човек. Кажете му: аре да излезем, аре да се разходим, аре да правим нещо заедно. И това е една малка стъпка, но ако повече хора се замислят за това нещо, повярвайте ми, наистина ще има огромно въздействие върху това нещо. И е работа на цялото ни общество да започне да прави малки стъпки, конкретни. Не говоря само за институции, бизнес, организации и така нататък. Говоря абсолютно всеки един от нас трябва да започне да действа и да прави малки неща. На второ място, това е образованието. Отново, както Ники каза. Безкрайно важно е не само в институциите, образователните, т.е. училища, университети и така нататък. Много е важно всеки един от нас, ако ние знаем нещо, и имаме възможност това знание по някакъв начин да го разпространим. Съответно да организираме обучение. Или ако някой се свържи с нас и ни каже: може ли да си ми ментор? Може ли да ме научиш на това нещо? Повярвайте ми, тези 2, 5, 10 часа на ден или не знам, на седмица, или както се разберете с човека, с вас няма да са кой знае какво. Но могат да бъдат наистина животопроменящи и отварящи един огромен хоризонт пред някого. Това е невероятен шанс, който може да дадете на един човек. Защото давайки му знание, той след това може да се възползва от него, да отиде и да почука на някоя врата и съответно тя да бъде отворена. И той да започне да се развива, да му се даде шанс. И не на последно място, това е подкрепата. Защото когато сме заедно, само когато всички заедно мислим, действаме, мечтаем, мечтите са много важни, наистина аз много вярвам в това нещо,
Само тогава, всъщност, можем всички да постигнем нещо смислено, нещо позитивно, нещо, което да има резултат. Може не веднага и според мен лично, всъщност, бързите резултати, те не са най-доброто нещо. Но всъщност може да има един резултат, който да бъде супер въздействащ и много позитивен. И само тогава, когато сме заедно, ние можем да бъдем равни. Благодаря ви много.